Първо няколко думи за себе си. Представи се, от кой отбор се има? Аз съм Пламен Радев от Адзуро Поморие. Направихме сравнително лош матч, но с 6 човека толкова. Това... Не сме професионални футболисти, със желание играем срещу всички опитни отбори. И се опитваме да покажем най-доброто от себе си. Това ли е основната причина за тежката загуба, че сте малко като брой играч? Ами не само. Изоставаме от с техническите показатели и с подготовката, но това няма да не откаже. Предполагам основно за удоволствие се събирате да играете. Разбира се. Основно за удоволствие и за... За спорта. След три поредни загуби, какво ви мотивира да продължите в турнира? Очакваме победата.